Здравейте, маймуни, паравани, аз съм Доги и това е Доги говори. И както виждате по... по заглавието отгоре. Ще знаете, че аз ще говоря днес за мъжките бради и... Що тази камера спрей, защото с мен. Да, така. Сега ще говоря за beards, брадата. Това е нещо, на което отличава мъжа от жените. Повечето жени. Има някои някои жени, които застранват много мъже с размера на техните мустаци, космите им от ушите, от носа и техните величествени бърди, но това е друга, друга тема. Реших да говоря за бърди, защото това е моя последна дилема, тъй като аз, моята бърда е много странна, как виждате, много е смотана, рехавичка такава, не е напълно... Пораснал все още, аз съм на 21 и половина, но почти, но това нали е нормално. Някои просто така брадите им растат до към 25-27. Познавам с тия хора, така че това не е виждано нещо. Рехавичка ми е брадата, особено като позиция, както виждате, много е така странна, което ме лишава от възможността да си експериментирам с различни стилове на брада. Единството, което ми тича е да си пускам брадичка тук така. Много други мъже имат, нали, много такива буши beards. Те си пускат всякакви катинерчета, тук така, всеки педофайл beards и така нататък. Къде е моята верна? Това е моята верна в момента пръсначка Бик. Много е готина. И след малко трябва да се бръсна, затова съм вега с нея в ръка. Защото трябва да се избръсне, да се изкъпа, защото е много, много горещо навънка. И скъпа веднъж два пъти на ден. Това е добре. За брадите. Какво мислите за брадите? И сега се обръщам специално към женската ми аудитория, колкото и малка да е тя. За или против? Също и за вас, мъжете, вие обичате ли да си пускате брадите? Като, нали, има момченца, които нямате бради, като ме гледате. Вие не говорите. Вие, които обаче имате бради, вие какво правите, как се грижите за брадата, експериментирате ли? Аз лично преди исках, нали, да си пусна много дълга брадичка, стил Джак Спарол, нали, с тия плитките деца, с ластичите и така нататък, много яко, обаче много време трябва да го отглеждам. Миналото лято беше някъде, или по-миналото, да, миналото лято до 4 см, значи беше стигнала брадата. Тя малко се завиваше така, обаче като опънеш тази около 3-4 см и се страни, особено всяка седмица ми разправя и при мен с някаква линия, разбираш, и ми фаща, тук ми вредата много, много е смешно. Идеята ми е дали е готино един мъж да е обрасъл или да е с някакъв стил брада или да постоянно да е гладко избръснат бебешко дупенце. Аз сега ще бъда след малко с бебешко дупенце, защото трябва да се обръсна. Защо колата тая съм обръсначка така. Та-да! Гледам дали не е счупена. Та-да, ако имате някакви готини идейки за Доги говори, разбира се, аз съм в много липса на идеи, което понякога се случва. Например, тази идея ми даде 3 минути при я почна да снимам клипа, защото трябваше да се бръсне без това и реших да кажа, защо да направя клип на тази тематика, защото това е... Ми това е нещо актуално, в смисъл... Винаги е било актуално мъжката брада и така нататък. Като изключим женската брада. Анатема. Тада, оставите коментари долу с разни неща, за които искате да говоря. Ако има нещо интересно, ще го избера, ще говоря за него. Не спирайте да гледате другите ми клипове, гейминг клиповете, по 2 клипа на ден, 4 в неделя. Въпросът е отговори с Доги всеки вторник, Доги говори всеки петък. Идва сега август месец, от 1 до 7 ще има всеки ден влогове, това вече си го знаете. Харесайте клипа, коментирайте го, както казах вече, добавете го в любими, споделете го с приятели си, което направите ми помага, за да ме гледат повече хора и аз ви помагам на вас, като ви доставям тези забавни клипчета, интересни клипчета, а ви ми помагате на мен, за да ме гледат повече хора. До следващия път, а тогава нека силата бъде с вас.